Младежкият конкурс за ЕСЕ се провежда всяка година на различна тема. Тази година тя беше творците в духовното развитие на моя роден край. 20 ученици на възраст от 13 до 18 години от София, Стара Загора, Айтос, Пазарджик, Монтана, Стражица, Ракитово и Варна мериха сили в написването на ЕСЕ, в който показват както знанията си за творците от родния им край, така и позицията си за полезността на тяхното дело. Ние всеки ден си служим с стотици хиляди красиви български думи и въпреки това изобщо не осъзнаваме огромната им стойност и това, което влагаме в тях. Със сигурност обаче наясно с това са всички участници в традиционния вече национален младежки конкурс за ЕСЕ. Негови организатори са Община Стара Загора, Народно читалище Родина 1860, Клуб Млад писател и вестник Teens Paper. Участниците в конкурса посвещават своите творби на един от светлите български празници – Денят на народните будители. Това е един уникално български празник, без аналог в света, по същия начин както 24 май – Денят на българската писменост и култура. Това идва да покаже изключително голямото значение, признателност и благодарност, което българският народ носи към творците и носителите на българското слово и дух. Именно българското слово е онова, което по невидим начин ни свързва и ни прави съпричастни едни на други. Жури под председателството на писателя Димитър Никленов присъди наградите на победителите в конкурса за ЕСЕ. В групата участници до 13 години първа награда се присъжда на Лилия Налбантова от Пазарджик. Ето какво пише тя в своето ЕСЕ. Колко ли пъти са минавали през алеите и тесните сокации на любимото родно село или големия град? Сияни нощи улици и широки булеварди, модерни училища, читалища и библиотеки с книжнина, които днес носят техните имена. И паметниците им ще бъдат неизменно тук. Благодарение на тези прекрасни творци знаем, че камъкът е общият ни прадядо, че кръвта няма предговор, а животът няма синоним. Награди получиха още Анжела Накой, Ралица Радева от Стражица, Димана от Айтос, Нанси Борисова, Естел Славова от Монтана, Добромира Миткова от Варна, Нели Владова и Ели Утева от Ракитово. Наградата на читалище Родина 1860 за Стела Иванова от Стара Загора. И както подобава на празник, присъстващи и наградени получиха специален поздрав от детска вокална студия Усмивки. Организатори и участници си пожелаха нови срещи в следващите издания на конкурса. Don't worry, 'cause good to live.